В момента коридорите на филиала на Пловдивския университет в Смолян са пусти. Сесията е приключила, а учебните занятия ще започнат чак през март. Студентите също не са толкова, колкото преди години. През 2013 година, ако ние сме обучавали над 800 студента, в момента те са около 430 студента. А финансирането при нас е на брой обучавани студенти и ние бяхме принудени да предприемем и някои непопулярни мерки. Лишихме се от важни социални придобивки като студентско общежитие и стол, защото отпадна необходимостта от тяхното използване. Свили сме учебния процес в топлата част с оглед икономия на разходите. Затова от филиала посрещат с одобрение предприятите от държавата стъпки, свързани с финансирането на висшите училища. Нас пряко ни касае въвеждането на два допълнителни коефициента. Първият допълнителен коефициент е за така наречените приоритетни професионални направления. Сред тези приоритетни направления са учителските професии, по които се обучават студенти във филиала в Смолян. Към тях обаче интересът не е голям. Финансирането на направление педагогика на обучението по със допълнителен коефициент за нас е изключително важно, за да продължим да съществуваме и не само да съществуваме и да развием това, което сме наследили с 55 годишна вече традиция. А другия допълнителен коефициент се въвежда на териториален принцип, т.е. с константна стойност 1,12 и се въвежда за 5 такива града, Смолян, Кърджали, Видин, Враца и Ловеч, където има филиали на висши училища, слабо икономическите развити райони, с цел да бъде подпомогнато висшето образование. Това отново означава допълнително финансиране, което ще даде още глътка въздух за филиала, където не на шега казват, че обучават студентите в бутикови професии.